За мен Star Machine беше една огромна машина, пък аз бях една малка гайка. Най-трудният ми момент беше, когато ми се налагаше да заповядвам на себе си. Имах голям проблем с моя ментор Касиел на жанра хорър. Аз исках да си сменя откъса, който първоначално беше Апокалипсис сега, с американски психар. Тя заплаши, че ще ми изхвърли от предаването, ако го направя. И тогава почувствах тежест, защото откъса, американски психар, го репетирах ден и половина. И беше голяма тежест за мен. Убий го с брадва! Сега тялото му се разлага в една вана в Hell's Kitchen. Надявам се да не пропусна никого. Убил съм, може би, към 20 души, не знам. С какво ме промени Star Machine? Те първо ще узная. Като изляза навън. Не знам дали аз трябва да спечеля. Не знам дали тази печалба е щастието. Истинският пътешественик никога няма цел и посока. Ами ако вече съм спечелил,